След Казанова дойде време да обявим последния ни гол за деня. Милкана Калайджиева, заедно с нейната изключително красива сибирска котка Корина. От нея сега ще разберем повече за характеристиките на това грациозно животно и спецификите в нейното отглеждане. Добро утро! Добро утро и на двете ви. Добро утро, Корина! Корина поздравява зрителите. Първата в България сибирска котка. Да, колкото и да е странно, Корина е на 3 години и половина. И едва от 3 години близо имаме в България представител на сибирската порода. Откъде идва сибирската порода и какво е специфичното за тях? Сибирската порода идва почти от Сибир. Това е руска аборигенна порода, която е създадена по естествен път. Тоест местна разновидност. В продължение на векове първите писмени сведения са някъде от 11 век. За наличието на такива големи, масивни, пухкави котки, които са се славили като отлични мишеловци и така пазители на домашното стопанство. Корина такава ли е? Корина е много спокойна. И добре позира, между другото, за камерите, забелязвам го в момента. Тя е свикнала, обича да се явява по всякакви изложби, камери, демонстрации и демонстрира аристократичната си осанка и поведение. Тя е много спокойна, но в момента, в който види някаква подходяща потенциална жертва под формата на пръчка с пера или изкуствена мишка, която се мърда, реакциите и на отличен ловец мигновенно се активират и от спокойното животинче, което видите в момента, пред очите ви се показва един мъничък тигър. Всъщност котките с това са характерни, че както изведнъж са така бавни, грациозни, изведнъж наистина понякога стават много щури. Така е странно животно, аз ги оприличавам винаги с жените. Не можеш да предвидиш тяхното поведение. Ама чакай сега, уточни. Говорихме за змии оня ден, той сравни жените с змии, днес ги сравняваш с котки. Той имаше така, срещнали се една змия и една жена и змията подминала жената. Не се закачат. Да, ясно е къде е анатомичната прилика между змията и жената, но няма да се спираме сега върху нея. Котката и жената, да. Вярно е, наистина. Всеизвестно е, че повече жените имат афинитет към котките, мъжете не до толкова. Мъжете са по-скоро кучкари. Те така са свързани с животни, които повече кореспондират на представата за това, що е мъж. Съответно котката. Котката я наричат пазител на домашното огнище. Котката живее вътре вкъщи, до огъня, до топлината, където и жената. Жената е край огъня, защото е готви и се грижи с домакинството, занимава се вкъщи с дома, с интериора, неизменна част от който би могла да е една котка. Също котките имат лечебни свойства, това е доказано. Определено. Аз съм забелязала... И 9 живота. Да, 9 живота, стига обаче да се грижим така достатъчно добре и да възпрепятстваме евентуалните инциденти, които могат да им се случат. Все пак не е хубаво да проверяваме на практика дали наистина има 9 живота. Лечебните свойства на котката са свързани с това, че тя улавя чисто биоенергийните излъчвания на мястото и избира места, които имат нарушена енергетика. Дали е някакъв участък от човешкото тяло, болка или дискомфорт, или пък нещо, което човек дори не усеща, котката отива и се настанява там, започвайки да преде, да мърка, като по този начин всъщност мъркането създава една вибрация, която помага съответното болно място да бъде излекувано или леко поставено в равновесие. Корина е шампион, даже международен шампион. Разкажете ни малко повече какво е спечелила и с кои от качествата си. Корина ходи на изложби. Тя пристигна на 3 месеца и половина. Това е периода, в който породистите котки от развъдници преминават у новия си стопанин. На 6 месеца за първи път участва на изложба в София. Обра овациите и на публика, и на медии, и така за моя изненада, дори и на съдиите, тъй като аз преди това нямах никаква представа какво точно представлява сибирската котка, какви качества трябва да притежава, за да отговаря на стандарта. Там ме увериха, че тя има потенциала да създава прекрасни поколения по-нататък и че аз трябва наистина да я водя по изложби, за да може повече хора да й се радват. А ти как се здоби всъщност с тази котка и трудни ли са грижите за една по-специална порода? С тази котка се здобих по малко странен начин, но в живота няма нищо случайно.
никога не съм смятала да се занимавам с фелинология, т.е. науката за котките, но винаги съм обичала котки и съм имала на двора. В момента обаче, в който заживях в апартамент, двора ми липсваше, котките съответно също. С моя мъж решихме да си имаме едно пухкаво създание и така, ровейки из интернет, попаднахме на описание и на снимки на сибирската котка. Той каза, ето такава котка ще си вземем. Добре, обаче по това време в България нямаше сибирска котка. Аз нямаше откъде да я намеря, освен от чужбина. Тъй като имам доста контакти с Чехия, аз говоря и чешки език, реших да се насоча към Чехия, не към Русия, тъй като транспорта, с който тя би могла да дойде до България, също е важен и също не е малък проблем. В крайна сметка, 2 месеца след нашето спонтанно желание да имаме сибирска котка, ние наистина я имахме. И оттам нататък се започна. Изложба първа, изложба втора, съвети от професионалисти да регистрирам котката в нашата федерация. Вече се оказа шампион. Международен шампион от изложбата през септември месец в Румъния. За първи път Корина се яви на толкова голяма изложба, на която се състезавах около 300 котки от най-различни породи. В такова голямо състезание, при такава голяма конкуренция, нашата красавица успя да спечели съдиите, многобройно жури от чужбина, които присъдиха титлата международен шампион и получи купа за най-красива женска котка в полудългокосмести. А колко са вече сибирските котки в България и има ли повишен интерес към по-нетрадиционните породи? Знам, че има котки приличавани на сфинкс, така наречената гола котка, която... Като цяло, тъй като от 3 години съм доста така в тези среди, имам наблюдение, мога да кажа, че интереса към породистите котки се увеличава. По принцип, хубаво е, че като цяло културата на българина по отглеждането на котка, независимо дали е породист или не, е на доста по-високо ниво, отколкото преди. Познанията на хората са по-големи, по-обширни, възможностите им стават все по-големи, за да полагат качествена грижа за домашния си любимец. Тя всъщност колко често трябва да ходи на ветеринар, например, годишно? Ветеринар, освен годишните вакцинации, е хубаво котката да минава на профилактични прегледи. Не да чакаме да се прояви някакво заболяване и оплакване, за да я заведем при специалист, а регулярно, веднъж или 2 пъти в годината, да се води за обстоен анализ, кръвни изследвания, биохимия, урина, за да може, ако има нещо, то да се хване в начален ранен стадий. Спомена ти за това, че се променя културата за отглеждането на котките и то към положителна страна, но пък сме свидетели, че постоянно по улиците се увеличава броя на бездомните котки и понякога виждаме породисти котки да се разхождат по улиците, изоставени очевидно от техните стопани. Да, това е много печален факт. Все още и като цяло в цяла Южна Европа отношението към котките е подобно. Не само в България, в Турция, в Гърция, в Италия е така. За съжаление, много хора постъпват безотговорно, взимайки си вкъщи домашен любимец, който след това поради някаква причина, че не могат да се справят с него, изхвърлят на улицата. Затова, когато Корина е имала бебета, аз внимателно така подбирам потенциалните собственици на нейните поколения, за да мога да съм сигурна, че дори и нещо да се случи, да имат някой ден проблем, след това заедно да намерим нов дом на котето, не то да бъде изоставено, подхвърлено на улицата или нещо такова. Аз поддържам контакт с всички собственици на нейни бебета. В Западна Европа и в Щатите най-вече има така наречената зоополиция, които са патрули, следят за това как хората всъщност се отнасят към животните. Да. Смятате ли, че трябва да има такава зоополиция и у нас? И има ли наистина шанс за развиването на такава услуга? На този етап надявам се, че ще има някой ден, но не по-рано от 10 години. За нашите условия, за нашия менталитет, за нашите възможности, това е на този етап една хубава мечта. Да. Няма как да не сравним котките и кучетата по някакъв начин. Има хора, които твърдят, че котките са доста по-лицемерни от кучетата, защото първо замял и после могат да те отраскат. Така ли е наистина или това зависи от гледната точка?
Ами зависи от самата котка, зависи от нейния стопанин. Характера и поведението на котката се определя от една степен от нейната генетична предразположеност, което пък е свързано с породата, от условията, в които е израсла или от характера на самия стопанин. Живеейки заедно, котката придобива черти от характера и от поведението на стопанина си, може би и обратно. Добре, винаги когато каним някакви гости, ги питаме за бъдещите творчески планове. В случая бъдещите планове на Корина, ще има ли участие отново в състезания и изложби? Да, ще има. Да е жива и здрава, все така и по-красива и още по-голяма, заедно с нейните вече пораснали бебета и може би и бъдещи, надяваме се. В България има клуб Сибирска котка към Федерацията по фелинология, Националната федерация. Клуба на Сибирската котка е ръководен от мен. За сега представителите са само 9, 4 от които са всъщност нейни поколения. Другите са от Русия, от Полша, от Словакия и от Чехия отново. Надяваме се, така аз имам огромно желание да популяризирам породата, защото освен всички изброени характеристики, виждате, че това е една напълно социализирана порода, няма нищо общо с представата за дивата котка и така представата за дивите необятни сибирски лесове. Тази котка е хипоалергична. Тоест, хора, които имат изявена алергия към котки, към сибирската котка не проявяват такава непоносимост и дискомфорт. Това наистина е много важно. Желаем успех на Корина и на вас също в популяризирането на други като Корина. Много благодаря. Благодарим ви за участието. Уважаеми зрители, завършваме днешното предаване. Не ви трябва 9 живота, за да бъдете щастливи. Трябва ви само един ден. Бъдете много усмихнати и щастливи.